свършихме виното и сега отново сме дошли да зарежем и да почетем хората, които са го направили, да им благодарим и да има богат урожай и тази година. Така, аз искам да ви приветствам в Сакар планина. Първо, тази шарпана, както каза Кьосев, тя е доста стара и в местността село Хлябово. Тази местност и тази шарпана, на времето хората от село Хлябово, девойките, които са малки и не са били женени, са ги подканвали. Както виждате тук част от лозята, това са едни от първите лозя, които са насадени в жирка. Слагали се е тук, за съжаление отдолу това не може да видите тази цялата шарпана, която е. Тук виждате един отвор, който девойките, 5-6 девойки, вътре са седяли, и с роклите, боси крачета, са мачкали с крачетата. След това са ги гонили, грабвали са по една чепка грозди и са тръгвали. Така, селото на времето са ги подканвали, понеже и е имало турско присъствие, което самото село Хлябово са ги подканвали с кокошка, значи гердем и пекан хляб. Това е за благоденствие на лозя, на девойки, на природа и всичко това е било сполучливо. Виждате как е кръгла шарпаната, успяло е това всичкото да се запази и да се надявам, че така ще остане дълги години да се запази и традицията също да се запази. Да дадем бъкно. Да даде Господ, дай Боже, на кръстопът лозя да растат. Който намрази, кол да го гази. Който не обича да тъчка сме били хагдамай, като знаят сме неврозни, да не се е закачал. Амин. Дай Боже. Дай Боже. Режат се по 3 пъти и се отива до корена. Ето го. Милион. Полива се и се казва. Колкото капки вино, толкова каруца и грозда да приберем, да има голям берекет. Амин. Да бъде! Да бъде. Леко! Оприки, вътре ти тази песен. Чопска работа. Я ти рекете стаяна. Усеща, и ти не правя. Има припад. Създал я и жената, избирай вино и лъжени, не бързай по-полека, избирай вино и лъжени, не бързай по-полека. С виното, щом като старей, се пие с наслаждение. Жената, щом като старей, се гледа с уважение. Зато и помнете ви от мен, леденки голобради, виното старо пийте ви, жени людете млади. Виното старо пийте ви, жени любете млади.